Аз силно се надявам, че макар и по трудния начин, българските политици вече са осъзнали, че компроматната война, че фокусирането върху политиката на отрицанието, а не върху съзиданието, вкарва България в задънена улица. Че тяхната легитимност се основава върху доверието на гражданите и честността на вота. И затова още веднъж искам да подчертая, че очаквам и Централната избирателна комисия, правителството и особено МВР да гарантират, че именно автентична клас на българите, а не купени и корпоративен вод, ще определят нашето бъдеще. Благодаря.